Георги Иванов е назначен за технически директор на Българския футболен съюз. Той ще бъде отговорен за работата на всички национални отбори, за треньорската школа и за развитието на детско-юношеския и женския футбол у нас. От година и половина нашите национални отбори са направени така, са структурирани, че примерно по нищо не настъпваме нито на Белгия, нито на Швейцария, нито на Холандия. Смятам, че ние в момента сме послали примерно една добра основа, от която сега можем да стартираме. Това нещо няма да стане веднага, но след 2-3 години България ще има резултати, които сега, не знам каква дата сме, 8. Телевизор ще остава. Ще си говорим след 3 години България къде ще бъде. Сега гледам някакви коментари в някои журналисти. Гонзо, ние сме на 77-мо място. Да, бе. Ще видим след 2 години къде сме. След 3. Така че, примерно, поживем, повидим. Извънредният конгрес на Българския футболен съюз избира за президент на Българския футболен съюз Георги Александров Иванов с подадени брой действителни гласове за 235 гласа.